Искаш нов сайт, намерил се програмист и той даже е започнал работа, но изведнъж ти иска лого. Ти даваш каквото имаш, търсиш и намираш някакво PNG и му го пращаш. И после се чудиш. Абе, защо не е сложил той моето лого? Причината е, че клиентът не е дал лого в векторен формат и разбира се, програмиста няма да тръгне да векторизира. PNG е крайна снимка с ограничено качество. SVG от своя страна няма резолюция и загуба на качество и единствения файлов формат, който се използва професионално. Така че задачата да се създаде и предаде векторно лого на клиента е още на дизайнера при създаването на логото. Задачата това лого да се пази е на клиента. Програмистът няма да тръгне да възстановява лога. Той пише код, не рисува. Ако source файлът е изгубен, това не е грешка на програмиста и клиентът трябва да доплати, за да се изгради това лого наново. Така че ако създаваш лого, винаги изисквай source файла, вектор и PNG и ги съхранявай като човек, който уважава бизнеса си.